Това ден продължава. Нова страница от управлението на града отваря Кюстендил. След 16 години на власт, Петър Паунов в неделя загуби балотажа. Новият градоначалник е Огнян Атанасов от партията на Зелените. Победата му над Паунов е повече от категорична и така областният център вече има своя нов управник. Антон Чавдаров ще ни срещне сега с него. Здравей, Тони! Здравейте от Кюстендил. Аз съм с Огнян Атанасов, към когото вече спокойно мога да се обърна и официално с господин кмет. Здравейте. Честито. Осъзнахте ли вече какво се случва, господин Атанасов? Напълно съм наясно. Аз бях подготвен за това нещо. Два мандата съм общински съветник, така че подготовката има на лице и действаме. Готов ли сте да поемете управлението на Кюстендил? Готов съм. Екипа ми е сформиран на 99%. Той беше готов още преди изборите. Очаках някои допълнения. Днес чакам последното потвърждение и съм готов да вляза с летящ старт. Много категоричен беше успеха ви на балотажа. Това ли очаквахте? Очаквах да победа. Винаги, когато съм се кандидатирал за някоя позиция, винаги съм влизал с идеята да я спечеля. В случай имах много добра подготовка, защото, пак казвам, два мандата съм общински съветник, натрупал съм опита. Отделно професията, която упражнявам и като заместник-председател на Камара на инженерите в социалното проектиране, имам и административни опит, така че бях готов за поемане на позицията. От тук насетне обаче започва изпълнението на обещанията. До сега беше даването им. А какви ще са приоритетите ви в следващите години? Приоритетите ще са тези, които ги казахме в кампанията. Винаги наши приоритети са били комунално-битовото поддържане на община Кюстендил. Приоритет винаги е бил бизнеса и това да бъдем негов партньор. Приоритет са младите хора и да направим Кюстендил една по-добра среда за работа и за отглеждане на деца, както и да върнем курортния дух на нашия град. Казахте бизнеса, младите хора. Да. Знаете, младите хора търсят атрактивни работни места, високо възнаграждение. Ще успеете ли да привлечете инвеститори? Как смятате да го направите? Смятам, че имаме опцията да го направя. Първото нещо, което ще направя, когато стъпа в длъжност, е да възложа отново обществената поръчка за подробни устройствен план на общинската индустриална зона, защото в момента изпуснахме финансиране 100% безвъзмездно за докарване на комуникациите ток, вода, газ, канал, оптичен интернет. Ще направя ПУП-а, за да имаме влязъл сила в ПУП и в момента, в който стартира зелената сделка, да пробваме да вземем финансиране, да изградим комуникациите на индустриалната зона, защото това ще е привлекателното място за правене на бизнес. Това, че поемате управлението на град, който до сега е бил управляван дълго време от един човек, по-скоро като плюс или като минус го приемате? Вижте, не правя разлика от това дали един град е управляван дълго време или управляван един мандат. При всички положения има неща, които са натрупани с годините. Те ще бъдат установени, защото аз трябва да знам откъде тръгвам, така че си възложен необходимите. Всичко, което ми дава правото по закон, ще възложа необходимия одит, за да видя откъде се тръгва, да знам къде е кота 0 и на къде трябва да надграждаме. Извадихте ли заключения, било то позитивни или негативни от управлението на господин Паунов? Аз винаги, когато съм имал критика към него, съм я казал през тези 8 години. Никога не съм я крил. Има неща, по които се разминаваме, има неща, които могат да станат много по-бързо от това, което правеше моят предшественик, но това са неща, които смятам, че е било негов избор. Аз ще управлявам града така, както смятам, че е правилно, така, както смята екипа и така, както съм обещал на нашите съграждани и смятам, че трябва да покажем бързи резултати, за да може да спечелим доверието, да затвърдиме доверието на нашите съграждани, защото сами казахте, резултата, с който победихме в тези избори на балотажа, е доста голям ангажимент и очакване от страна на нашите съграждани и ние трябва да ги оправдаем. Ще влагате ли усилие и време? Знаем, когато дойде нов човек, обикновено той прави преглед на досегашното управление в първите си месеци. Вие ще правите ли някакъв преглед на управлението на господин Пълн? Аз съм задължен да го направя, защото аз трябва да знам къде ми е базата и откъде тръгвам. Дали съм на кота 0, дали съм на кота минус 2,80 или съм на кота плюс 1. Аз трябва да знам къде е базата, откъде тръгвам, така че това ще бъде направено, за да мога да се ориентирам, да знам какви подводни камъни има, защото независимо кой е бил управленец, винаги има някакви подводни камъни, за които аз като общински съветник няма как да съм знал към момента. Така че искам да знам откъде тръгвам, за да мога да почна да работя. Обикновено, когато дойде нов кмет, хората, работещи в общината, тихичко опаковат багажа. Ще има ли чистка в общинска администрация или ще запазите като цяло хората, които са тук? Аз познавам доста голяма част от хората в общинска администрация, защото съм през ден в общината. Знам кой какво работи, знам кой в кой отдел е. Така че аз успокоих администрацията още преди да дойдат изборите, че да не се притесняват. Знам, че за тях това е цяло нова ситуация, защото след 16 години идва нов човек. Много хора са почнали през тези 16 години. Нормално е да се притесняват. Аз им казах, че няма от кого се притеснят. Нали? Попризовах ги да си вършат работата, както са вършили до сега, да работят. Аз ще си дойда с моят екип,
който е на високите позиции. И оттам натам вече ще си коментираме с всеки един от хората, които работят в администрацията, всеки, който има желание да работи, трябва да работи. И според мен общината има да, не е доукомплектована даже в отделни отдели. Аз разговарям с хора, които са напуснали през годините да се върнат, да могат да подпомогнат звената, защото имат опит. Разговарям и с други хора, които идват да помагат, но в никакъв случай няма да има чистка. Аз не виждам защо трябва да има чистка, при положение, че експертните позиции са ясни. Пожелавам ви успех, Огнян Атанасов, който поема управлението на Кюстендил. Това е от тук. Тони, благодарим ти за това включване. Ще видим те първо.